Те са като олио и вода. Бранди и господин Уискърс. Като чайник готов да заври. Бранди и господин Уискърс. Глупаво зайче и глезено куче, паднали от самолет без парашути. Изгубени в джунглата заживяха там Бранди и господин Уискърс. Заедно и различни като ден и нощ. Но успяват да споделят живота в гората. Един срещу друг, приятели и врагове. И в радост и в беда. Взаимно се влюбяват. Бранди и господин Уискърс! Бранди и господин Уискърс! What will it take for your friendship to thrive? Brandy and Mr. Whiskers. Can you avoid being eaten alive? Brandy and Mr. Whiskers. Squeezy little cutie with your nose in the air. You overly dramatic aromatic hair. Their bellies survive the fate that they share. They just function of brother and sister. Ay, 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 ay. Brandy and Mr. Whiskers. Бранди и господин Уискърс. Шантав вторник. Режисьор Тимоти Бьорклунд. Педикюрът е писък на модата. А ако искаш да се открояваш, избери френския. Да, и кога пък аз ще го ползвам? Какво е това? Уискърс, какво правиш? Пробвам Уискърс Фон 300. Най-сетне старата ми мечта за човек-оркестър се сбъдна, без помощта на Печен Боб. Вечно правиш така. Когато правя нещо за себе си, ти го разваляш. А когато аз правя нещо забавно, ти ми крещиш да спра. Защото забавленията ти са скапани. Скапани? Веселбите ми са скапани? А ти смърдиш. Идеите ти са тъпи. А ти си царицата на тъпотиите. Аз нямам тъпи идеи. Нима? А защо учиш змия на педикюр? Зайчето е право. Друго? Да видим. Въвеждане на мода в джунглата, рожденият ти ден, изборите с Гаспар, младежкия гел, престорената болест. Не издържам повече. Между нас няма да стане. Ние сме като вода и олио. Знам, чух песента в началото. Извинете, че си пахам носа, но нямам други зрастъци и нямам избор. Двамата трябва да посетите доктор Филис. Кой? Филис. Тя е връзколог. Мисля, че е добре да признаем, че дойдохте тук с надежда да подобрите отношенията си. И защото Лола заплаши да ни изтиска на сок, ако откажем. Бранди, да започнем с теб. Разкажи ми за чувствата си към господин Уискърс. Ами, той винаги разваля нещата ми, никога не почиства и превръща живота ми в кошмар. Потвърждавам фрустрацията ти, но те съветвам да не използваш думи като винаги и никога. Те са обвинителни. Вместо това кажи, когато Уискърс направи това и това, аз изпитвам какво? Добре. Когато той ми разваля нещата, както винаги прави, чувствам сякаш е пълен загубеняк. Ей, тя каза винаги! Добре, сега, господин Уискърс, разкажи ми за твоите чувства към Бранди. Трябва да кажа... Пурпурно. Пурпурно? Това не е чувство. Виждате ли? Глупак. Нека опитаме нещо. Наричам го отражение. Бранди, искам да се държиш като Уискърс. А ти, Уискърс, да се държиш като Бранди. Така ще разберете как ви възприема другия. Аз като него? Не става. Аз като него? Не става! Не каза да имитираш. Не, това е добро начало. Той отразява поведението ти. Хайде, Бранди, отрази неговото. Бранди, какво да правим? Хайде да плуваме, да правим нещо! О, това изобщо не прилича на мен! Много добре. Браво, днес постигнахте напредък. Да продължим при следващата ни среща. До тогава общувайте открито и честно. Загуба на време. О, да, пълна! Уискърс, не се дръж като мен, не сме при доктор Филис. Ехо, не мислиш ли, че това го знам? Само да кажа, това не съм аз. Да, бе, грешиш. И аз стига и след милион години няма да си като мен. О, да, мога! Успях, правя го. И всъщност е забавно да съм ти. Мога да ти кажа каквото искам, без да ми показа другите. Но да съм теб не е забавно. Съжалявам те. Сега заспивай и остави Бранди Херингтън да е Бранди Херингтън. Уискърс, какво направи?
Уискърс, не, аз съм Бранди Херингтън от флоридските Херингтън. Знаеш ли ги? Добре, знам, че си няма живот, но не ми взимай моя. Да, както и да е. Не си мисли, че звучиш като мен, защото никой никога няма да те сбърка с мен. Бранди, какво става? Ще ходим ли на реката? Да, само да сваля ушите. Не говорих на теб, говорих на нея. Не знам какъв му е проблема, държи се така цяла сутрин. Да заслепим ли джунглата с красота? О, да заслепим. До по-късно, Уискърс. Какво беше това? О, божичко мили, беше абсолютно удивително. Всички известни бяха там, беше най-страхотният ни ден. Яко, напълно. Ще ми се да съм там. И на мен. Какво правите? На какво ти прилича? Говорим с Бранди. И не си поканен. Ха-ха, много смешно. Да се върнем на нормалното. Нормалното? Няма да разбереш нормалното, дори да е под носа ти. Добре, сериозно. Писна ми от Уискърс е Бранди. Така че, стига! Забравете го и ще се махне. Добра идея, Бранди. Той не е Бранди. Аз съм Бранди. Той само носи дрехите ми и залепена опашка. Така ли? А тези уши? Уискърс, направи си услуга и престани да се излагаш. Здрасти, господин Уискърс. О, не започвай ти, Ед. Знаеш, че не съм Уискърс, а Бранди. Да, както кажеш, Уискърс. Опа, т.е. Бранди. А аз кой да съм? Охо, сетих се, Лола Буа. Ай-яй-яй, бих си хапнал малки гризачи. Добре, така е много гадно. Кой превърна днешния ден в объркване за Бранди? И помнете, ако искате добър приятел, бъдете добър приятел. Доктор Филис, докторе, помогнете. Да, господин Уискърс, с какво да помогна? Не съм Уискърс, а Бранди. Господин Уискърс, отражението беше само за вчера. Вече може да сте себе си. Не, знам, т.е. аз съм себе си, но Уискърс се държи като мен. Искаш да кажеш, че се чувстваш по-добре да постъпваш като Бранди, така ли? Аз съм Бранди Херингтън. Уискърс се преструва, не аз. Той ми залепи ушите. Не съм заек, а куче. Съветвам да зачестим срещите. Вторник и четвъртък става ли, Уискърс? Не мога да повярвам. Уискърс ми открадна живота. Мараба, Уискърс. Здрасти. Добре, щом ще е Бранди, ще му покажа какво е да живееш с Уискърс. Уискърс, какво направи? Нали се оплакваше, че всичко тук е кочина и нищо не намираш? Да. Вече нямаш грижи. Каталогизирах цялата къща. Буква А е тук, като ананаси, анцук, атлас и диван. Диван започва с Д. О, нима? Аха, чапна ли? О, буква К е тук, като книги, камъни, креват. А там останалите букви Ц, Т, 8 и знак Пи. Не знаех как се пише резеда от любимите ти резедави панталонки, затова ги оставих в кофа Б. Кофа Б. Буклук. Уискърс, знам, че искаш да помагаш, затова няма да се ядосвам. Какво? Нямаше да кажа това. Ти си мил, но аз, не, щях да побеснея, да те накълцам на къщата. Щях да мрънкам и да крещя, че ми съсипваш живота. Не знам за какво говориш. Ако реши, Бранди може да е много мила и загрижена. Бранди Херингтън е надута егоистка и се грижи само за себе си. И ехо, що са дрехи? Бранди е маниачка за външния си вид и допуска да я видят само в най-добрия й стил. Моля, изглеждам фантастично, а хората ме харесват не заради облеклото. И аз стига харесват Бранди, защото е ефектна и шикозна. Недостижима за тях красота. Но това е толкова невярно. Виж себе си, Уискърс. Колкото и да съм гадна с теб, ти пак ме харесваш. Да, праси. И е освобождаващо да си Уискърс. Мога да правя каквото си реша и няма последствия, защото ме имат за глупак. Ей, Уискърс! Това е забавно. Може ли да опитам? Съжалявам, не може. Уискърс фон 300 не е подходящ инструмент за Херингтън. Ами ако каже, че свиря по-добре от теб, тогава ще може ли да опитам? Не, Бранди прави само готини неща, а това не е готино. Това не беше тубата, нали? Не, аз бях. И познай, не ми пука. Ако бях Бранди, ще ме е срам, но като Уискърс има и още. Моля те! Искам да свиря! Искам да свиря, Бранди! Искам! Моля те,
Моля те, искам да съм Уискърс! Искам пак да съм Уискърс, моля те! Нека пак да съм Уискърс! Да, върнах се. Бранди Херингтън се върна. И също благодаря. Беше много интересно. Имам един въпрос. Как да махна тъпите уши? И двамата имате голям напредък в отношенията си. Научих, че да си Бранди било много сложно. По-весело е да съм си аз. Аз, че не е лесно да си Уискърс, особено при моето отношение към него. И сега всички сме себе си, нали? Моля? Да, докторе, да. Отлично. Дръжте се честно и мило с другия и всичко ще е наред. Благодаря, докторе. Какво значише това, че сме себе си? Нищо. Хайде, кажи ми! По-късно. Защо не сега? Хайде, кажи! Казах по-късно. Защо винаги го правиш? Ти каза винаги! Това е обвинителна дума. Казах винаги, защото никога не ми даваш миг спокойствие. Доктор Филис, тя използва обвинителни думи! Винаги